По принцип в събота работя до обяд, в неделя не работя, но предполагам, че от неделя, защото в понеделник сутринка дойдох на работа, тя беше тук. Тоест вече пети ден? Вече пети ден, да. Не е мърдана. Не знам къде са контролните органи, по простата причина, че тук не е паркинг. Нали, ние имаме клиенти, които ги обслужваме за една-две минути, не смеят да спират тук. Това е и от улица Отец Паисий, една от най-натоварените в града, да не кажем най-натоварена. Да, точно една от най-натоварените и става едно голямо задръстване, почват да свирят след 4:30, да, много неприятно се получава. Освен това, само на метър от офиса ви? Абсолютно, то се е случвало и точно пред стълбите да ми спират или в страни, но в конкретния случай от 5 дни паркирана просто колата. Никой не е потърсил или да сте видели човек да влиза в нея? Не, не съм виждала някой да влиза и да излиза, цял ден съм нон-стоп. Подадох сигнал на 112, уведомих ги за какво става въпрос и приеха поръчката и най-вероятно очаквам кат.